Агресивна е, нали песента? Ами да. Не ми викай небе! Не ми викай небе, ще те плясна! Ти глух ли си, като ти казва песента? Ще те лепна на стената, ще те пия по дупето, докато се пие кафето. Той каква е тази песен? Нормална песен ли? Виж как ма дразни. A few moments later. What the fuck? Чакай, забравях да ви кажа. Клас стани, клас пръдни. Айде всички.